Здравейте, моите приятели, аз съм Özcan. Днеска ще показвам Mamba 1 взех. Ето, да показвам колко лева, 12 лева. За евро 6 евро е 14 цент. Ето, вижте сега. Ако искате такъв със светил да вземате. Ето. Вижте. Взех такъв пиратки. Mamba 1. Много хубаво гърмят. Аз харесвах. Но не е много. Много не е гърми. Ето, да показвам. 15. Ето вижте сега, ако искате да четете, аз всеки път, когато правя за пиратите видео, показвам, ако искате да четете. Имат някой иска да чете. Ето. Енигма. Ето, приятели. Ако искате да вземате, ето така в кутия. Със светила. Ето, да, ако искате да четете. Чакай. Не знам тук има ли, да има. Ето. Разбрахте ли? Сега колко пиратки остана на мене? Вижте колко хубав пиратка. Много хубав пиратки. Искам така да подреждам. Ето го, приятели. Утре ще идва видеото как гърмя пиратките. Ако искате видеото, искам да правите 500 лайк. Ако не правите, пак ще правя, ама вие правите, искам да правите 15 000 лайкове. Вие може да правите, аз много. Вие, приятели, ако искате 500 лайк, готово. И до видео. Чао, утре ще.